Здравейте! С гордост искам да ви кажа, че Виплоче става на 16 години. На тази възраст другите тинейджери искат подаръци, но аз реших ние да ги даваме. През целия декември, при всеки закупен часовник от сайта, взимате и подарък от нас. И то не е някакъв символичен ключодържател, а направо избор между сребърни обици със сертификат или дигитален настолен часовник с показания на температура, автоматичен календар, аларми, само кафе не прави. 16 години сме в играта. Продаваме оригинални часовници от над 110 марки. И да, пак стоим за това, че сме едни от най-надежните в бранша. А ако искате подаръкът да стане наистина специален, лазерното гравиране е нашият кос. Декември е. Подаряваме щедро. Гръмнете своя часовник и изберете подаръка си.